Здравейте, приятели! Както знаете или не знаете, аз съм Дога. Може би ме е нямало около доста месеци, може би някъде около година, но просто бях супер заед за да снимам на видеа и бях заед също така и с училище и като цяло нямах никаква мотивация да го правя това. Но отново се завръщам, ще качвам сряда и петък ще кача. И сряда и петък ще качвам видеа. Събота също, сряда, петък и събота ще качвам различни игри. Ако не сте се абонирали и не сте лайкнали, лайквайте и се абонирайте с камбанка. Пратете това и на други хора, за да се абонират и те и да разраснем канала Дога и да станем с по-голямо комюнити и да сме по-голямо семейство. Днес мисля да играем на Blockblast. Предложиха ми едни приятели и реших да я пробвам. Blockblast е интересна игра образователна, която ви помага да се средоточавате и да сте по-добри в концентрацията. Аз не съм много добър, даже и хич не съм добър на играта. Просто реших да я пробвам и да видя дали ще ми хареса. И ако ми хареса, все пак и на вас дали ще ви хареса, ще продължавам да качвам на самата игра. Всичко зависи от вас. Не всичко да има, почти всички работи зависят от вас. Ви им предлагате игри, ако ми харесат, аз ги пробвам и ги оценявам в същото време. И тук сега ще умра. Да. Както ви казах, аз не съм много добър. Това ми е първата игра, ще пробваме и втора. Мисля да се завръщам, защото вече имам като цяло мотивация и мисля да играя на доста различни игрички. Сега може отново да загубя. То не, че... Да, все пак ще загубим. Хора, много съм слаб, но като правим... Ако ви хареса на играта, можем да продължим и може и да стана по-добър. Ако ви харесва. Моля ви се, не ме обиждайте, че съм слаб, просто барвам играта за първи път и не съм много добър. Това ми е нов рекорд. Ще видим колко най-много ще набрам. New Best рекорд. Сега се справяме добре. Ще видим за напредя как ще се справим. Така.
Пишете ме долу в коментарите, вие как сте, липсвах ли ви на някой? Сигурно не, но аз не съм много учен, защото аз имам малко комюнити и не съм известен, даже не съм хич известен. Ме питате? Аз като цяло съм много зликател на играта, не знам сега, някакси ми се получава. Не знам как, и аз не мога да говоря на този въпрос, как сега ми се получава на самата игра. Аз като спрях да качвам, буквално изгубих всякаква мотивация да снимам и се отказах заради това. Но и както ви казах, нямах никаква мотивация и затова спрях да качвам. И сега ще умра. Да. Ще се ревайвнем. След кратката рекламка се завръщаме. Нарочно. Сега пак ще трябва да умрем. Защото сега няма какво да направя. Явно новият ни рекорд ще е 2294. Нов. След тази кратка пауза, мисля да продължа. Казах, че за мен играта, като видях, беше доста скучничка, но ето сега, като започнах да играя, като се замисля, не е чак толкова скучна. Само и само да ти дава хубави блокчета и ще е забавна. Добре, хората, вече сме на... Това не знам как да го сложа. Добре, освободих място за това. Не, това исках да го сложа тук. Това ще го сложа тук. Чакайте, мога това тук. Това тук. Това тук. Това не мога никъде. Лошо. Ще сложим тук. И затова нямам място. Приятели, ще направим следна игрица. Така, започваме доста странно. Много готино, това нямам къде да... имам. Имам къде да го сложа. Проблема е, че само на едно място. Добре, вече сме така. Тук сме готови. Тук ще го направя така. След това трябва да оставим място за това. Правим. Това ще го сложа тук. Поради не знам каква причина. Честно да ви кажа. Това колко ми се ще да го сложа тук. Ма не може. Добре. Това беше пространство от вселената. Започнахме отново да трупаме точки. Не знам това как мога да го направя.
Това ще го сложа тук. Това тук. Това нямам идея къде. Това тук и това купченца и тук. Тройка, добре. Това добре. Това ще го сложа и тук. Проти не знам каква е причина. Това ще го сложим тук. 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 Едно блокченце там ми липсва. Трябва... тук сега хората става хубавия проблем. И проблема е, че има място за единия. Тя играта винаги така прави да може да остане единия и другия да ти даде два блока. И хора, приятели, това мисля да е за днешното видео. Ако още не сте се абонирали, абонирайте се с камбанка. Долу в коментарите пишете на какви игри още да играя. Споделяйте това видео на други хора, за да вдигаме последователите и да имаме по-голямо семейство и комюнити. Лайкайте това видео за късмет и очаквайте следващото видео в петък. Чао и до нови срещи!